rocking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm hopping with the D-R-E. Oh, yo, bop, da, da, da. Тука не е шибаната банка, е шибана кучко. Искам да вкарам тези шибани манги в вашата шибана банка. Господине, може ли си... малко по-цензурен език да използвате? Няма никакъв шибан цензурен, цензурен език. Дай той шибан химикал ми, подай той шибан тефтер с документите и си попълня аз фиша за банковите. Остави шибаният телефон тук, защото ще играе една шибана слушалка в шибан тика. Какво има на Косто? Еми той господин тук дойде, просто не знам, иска да си вкара някакви пари, държи се като на базара, това е банка в крайна сметка. Искам да вкарам тези шибани магия във вашата шибана банка. Просто от колко време е този човек? Ми и... половин час стана вече, шибани псуват. Не дай ли за шибани? Каква сума стана дума господин? Ей шибаняк! Не, за сумата питам аз, тъй човек. Спечелих от шибаната лотария 12 милиона долара, искам ги вкарам в шибаната и банка. Милиона долара? И тая шибана кучка не иска да ги приема. Виж какво Костова шибана крава, веднага приема и всичките шибани долари на този шибан господин. Разбрали защото иначе ще се загубиш шибаната работа в тая шибана банка. Ясно ли сте за това шибан? Hope you're ready for the next episode. Hey.